ясно, разпомежду и има, но все пак песента трябва да има рима, за да сме прима, ние сме крима и нас ни има това скапано време и този шима свят, в който всеки е беден и богат. Погледнете живота от другата страна, там има само няколко прости правила. Живееш с другите, както те с теб, но все пак гледаш всичко да наред. Лисици и хиени навсякъде има, това сме трима. Останеш ли сам, всичко е ясно, пявици от всякъде те хващат надясно. Искаме да попитаме какво да се направи, защото нас тези не се справи. Какво да се направи, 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 където и да отидеш, светът е такъв, шаблонни хора, наречени ти. Проблеми ще ми правиш, защо си мислиш, че сме се справиш? Не съм, ти ограничен си, ти си да банан. Какво да се направи, много сте такива. Да, прав съм и това е така. Вина банда, шипани война, няма да е трудно, вас да се справим. Какво да се направи? Мръсни, пускани война, вие винаги ще бъдете част от измека. Всички проблеми идват от тук ти. Цели шиват, покуп и не можеш да разбереш, че скоро ще умреш. Не грижи за такива като теб, съдбата вас за другите си копат. Шашмен! Какво да се направи? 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 Какво да се направи?